Здравейте на всички, аз съм Рамбъл 2 и днес играя Майнкрафт. И да видим какво... И както виждате, тук има бонус чест, пускаме си бонус честове в опциите има. И виждате какво ни се пада. Това е супер яко. И тук до мен е Иван Станев. Да. Сега ми торцевете. Тоест ние Иван Станев вече. Не съм чул. О, прасел бива. И крава. О! Да изкажа още какво мога да си направя. Какво? Ела. Мога да си направя кожа на броната. Ела тук, бе. Къде е тръгнал? Миша. Защо ги биеш с храна? Да. О, издърването брадва направо. Хора, ще ги убивам. Ела така. Ти. Следващата, която ще умреш. Да знаеш това втора част ли? Да, моя втора част. Просто. Добре, стига толкова. Ей, там като ти има гора. Съжаляваме, че камерата ми е много гадна. Виждате как нищо не се вижда. Горе-долу. Съжаляваме, че нищо не се вижда. Ще използваме дървената брадва сега, а камената после. Тя е спешна случай. Да. Абе, ще взема още едно дърво и... Ще взема още едно дърво и ще мисля като един къщик. Ще опитам да потърся сел. Лък. Окей, сега търсим къща. О, супер, перфектно. Просто перфектно. Окей. Намерихме гора. Крави. Пещера. Влезохме. Това не е пещера. И този тип, знаете ли как се казва? Как се търсене на Емералд. Номер 2 с Рамбъл 2. И ще стане с ДГ. Без ДГ. С... Ти Майнкрафт ще имате. Да. Шугаркейн, вземи го. От шугаркейна какво се правеше? Захар, може ще хартия. Ти! Копай го. Боже, този е лъд. Копай ли с брадва? За какво ми тая тъпа дървена брадва? Бук! Бук. Добре да е. Това е клей, което цъпите. Който много бавно се крепи. Шамра. Що скачаш, нали знаеш, че не мисля? Спига. Виждал има едни баланчета, това не трябва да се вода. Да, това забрахме да го кажа. О май гад! Да, и толкова клемни нещата. Да. Виждате, като го цъкате най-долната му част, ще пада цялото. Просто тази. Сега ще опитаме да потърсим пещера.
Мисля, че този клип хора ще е до 10 минути. Може би. Така предполагам. Не знам как ще каже Рамбо Блок. Пък ще ради да скочим щака. Това хора... Тичай. Това хора много доста... Колко е грама? What the fuck? Ай, скачай. Няма, ще се загубая към че. Да, колко е дълго. Купана дълго просто с ръка. Да видим колко е дълго. What the fuck, бе, о мага. Не е чак толкова голямо. Да се опитам да го прескоча. Не. Ще загубя айтем. Я да погледни надолу. О. Така ако скочиш няма да умреш. Да, скочи да виж няма да умреш. Какво ти кара? Виж колко малко. Купай. Купай на бързо. Ясно. Благодаря. Какъв добър човек. Така. Изглеждахме. Така. Тук имам айрон. И тук си да оставим. Замисля напред. Тико! Парцакам. Направи си каменна кирка. Така. То пък аз съм имал точно май. Така. За печка. Така. Още камък не трябва. Няма ли стига ли? Ще стигна. Добре, къде беше? Нямам. Трябва да запомня. И е там. И е там също има. Ще опитам да стигна до там сега. Ама... Аз правил ли съм? Нали миналия епизод да скарахме? Да. Аз правил ли съм си това? Разкриваш? Не съм. Това е крафтинг. За сега ще оставя в честа на нужните неща. Не, това ще ми трябва. И голът също. Така. Добре, да страна. Аз си пазах. Добре, да. Значи, най-важни са инструментите и храната също така да не огладнявате. Да. Да не огладнявате също е важно. Най-важно е да не огладнявате. И да си събирате нещата, които ще ви трябват. Да, аз да знам, че вчера. Я направо го слушам. И ти да слушам. Така нещо. Хора, добре. Още 10 минути и ще приключим на сега. Започва за крафтинг. Може да видиш, ще го приключим, когато стане точно 10 минути или може. Ето така излезе. Благодаря. Окей, да започваме да го събираме. Къде ми да? Значи не също. Уху! Айран! Да, що се радваш толкова много на нас? Радвам се, все пак айрана излязъл. Може да ти потребва, иди го бери кола. Колът не е чак толкова важен. Може да си направиш това. Да, ме си къде дървата. И танката си гледаха бе. Така бе, баче. Какво бе, бате? Обиди. Какво бе, бате? Да му се не види. Обиди си кола. Защо бе, бате, магазиньор? Защото така да имаш магазиньор.
Така ли? Да, така с това проблем нещо. Да пръгнеш. Да пръдна. Аз мачи не мога да стигна до там. Ще се опитам. Просто не мога. Не бах, че мога. Искаш ли? Айде да. Опа! Чакай, може да има още. Да. Тук. Само хвали. Ето. Съжалявам, пак казвам, че много ни е гадна камерата. И това е гадната! И защо? Брат, нищо не се вижда. Не съм някакво царство. Моли. Да. Дом се нави. Айде, скача в водата. И направо голяш! Ще приготвя меча, ако има някакви чудовища такива. Нещастници. Сега въпросът е, как ще се качим? Няма да качваш. Станал се там и... Тръгваме там да видим нещо. Тук има айрон. Зарежи го. Като ще го обера. Защото ме кефи. И защото съм пич. Хора, къде стане 12. Няколко секунди. Колко? Много. 40 секунди. Добре, хора, мисля, че това беше за днес. Не. Само да обера айрон, оставай. Добре, хора, мисля, че това беше за днес. Вали айронът само, бате. Да. Не, добре, хора, това беше за днес. Да. Я клип, останете и до скоро. Чакай! До скоро, брат. Чакай, искам... Няма. Оставя, бате. Опа! Добре, хора, това беше за днес клип и... Опа! Чакай, къде? Това беше за днес клип и до скоро. Чао!